Здравейте хора, реагираме на скрънзи. Няма жена и дете, но за сметка на това травмира сам себе си. За разлика от предишните ни участници, той напълно е загърбил нормалния си градски живот и се отдал на учелничество в парка. Дайте един палец нагоре на това видео и напишете в коментарите коя е най-голямата скрънза, която вие познавате. А сега, на вашето внимание, учелникът Кънчо. Днес няма да ходим на гости на скрънзата, защото той няма достъп до апартамента си. Намираме го в парка, насред неговия импровизиран и почти сме сигурни незаконен лагер. Казвам се Кънчо Пилев и не съм толкова спестовен, колкото съм интелигентен. Лято е, времето е хубаво. Това ли човек ми говориш? Разбрах, че няма нужда да живея в апартамента, да амортизирам мебелите и затова разбрах, че е по-добре да живея навънка. Затова между май и септември реших да живея в Западен парк. През тези 5 месеца реших да не харча и стотинка. По-спестовен съм и от този покойник. Човека е спестовен до край. Пича много по-ефтин от... Той е второ място най-ефтиният човек. Но в TikTok е една майка, която семейство споделят... Защото давам апартамента под наем. И затова през останалите 7 месеца, когато навънка е студено, живея с парите от наем. И така не ми се налага да работя. Както обикновено се залавяме за работа и започваме да разпитваме за битовите нужди на Кънчо. Втрещени сме от начина, по който осигурява храната си, но оставяме това за след малко, защото на първо място ни е интересно как пести от тоалетна хартия. Не ползвам тоалетна хартия, както ви казах. През тия 5 месеца не е харча и никаква стотинка. А поне доколкото съм чувал, тоалетната хартия е доста скъпа. За мен няма смисъл от това. Ако нямаше решение, сигурно щеха да ми се отпуснат от сърцето някакви пари. Ама защо? Ето, тук върша тая работа. Никой не минава да ме притеснява. Така. Ползвам листа от парк. Вместо тоалетна хартия. Пълно здравето! Вече даже съм обрулил неколко. Какво толкова? И до пролет. До година. Баш са готови за мене. Копа една малка дупка. А така, върши си работата. И след това я заривам. Да, все пак живея тук. Няма да искам да цапам. И по този начин изхождането ми струва точно 0 лева. Подарих ви тази идея. Безплатно. Ето, събрала се малко вода. Вчера поваля малко. Ама нищо, ще стигне. За къпането обикновено използвам дъждовна вода. По-надолу има една чешмичка, ама боли кръста или мога да дигам тежко. Мога да дига тежко, човек. Предпочитам така. Обикновено чакам да завали. Събирам водата в кофа. Ако не завали? Ако не завали, ще има апокалипсис и къпането ще е най-малкият проблем. Ама през лятото не вали толкова често. Какво правиш, ако примерно 2 седмици не завали? Ще чакам да завали. Аз няма за къде не бързам. Само се къпи с дрехите, ли? Човек. Човек ако се къпи гол, човек не знае.
Кънчо може да е учелник, но сам едва ли щеше да се справи с суровата пустош на западния парк. Затова и си обучил Мишелов, който освен че му осигурява вечерята, е най-добрият му приятел в дивото. Мале, с Орел, човек. Орел буквално В парка. в парка, човек. Това е Мишелова Мишо. Той е почти единствената ми компания. Излишно е да казвам, че мога да лови не само мишки. Че всеки ден го пращам на лова тук. Хваща основно катерици. Той няма катери да останат тъпи. Понекога и гълъби, а веднъж ми донеси една змия. Те кой яд ли? Носи и плухове, но тек си му ги давам той да си ги яде. Сега няма да мизерства, не? Мишо носи храната, катериците. Каквото донесе, аз го одирам. Слагам го на огъня и си го хапвам. По този начин и яденето ми струва точно 0 лева през всичките тия 5 месеца. Ето така. Болести, човек. Болести. Почти винаги, когато я пусна, ми носи по нещо. Една катерица е достатъчно да ме защити за деня. И глисите струват пари. Докато чакаме Мишо да се върне с улова, ние все пак огладняваме. Не че бихме лишили Кънчо от катерицата му, колкото и упорито да ни я предлага. Затова и ще върнем днешния ни герой в 21 век, като си поръчаме пица от Мистер Пица през сайта им. А ако и вие искате да си поръчате вкусна пица, можете да използвате промокод MORDOR, който ще ви донесе 15% отстъпка на сайта на mrpizza.bg. А сега нека видим как Кънчо ще реагира на идеята ни. Доставка на пица? А че вие сте някакви прахосници? Дори не знаех, че правят доставки на храна в парка. Никога не съм си поръчвал. Дори и тук. Пъй в апартамента. Защо да го правя? Като мога да ям истински дивеч. Все пак убеждаваме Кънчо да обядва с нас и да си остави гризачите, които Мишо ще му донесе за вечеря. Изчакваме да ни звънне доставчикът и се надяваме лесно да го опътим до кое точно дърво в парка може да ни намери. Доставчико, предварително ти се извинявам. Не, от главния вход на парка тръгвате вляво и там има един храст. Да, точно така, зелен храст. Ей, най-накрая ви намерих. Извиняваме се много за притеснението. Мале, човек. Благодаря за доставката, приятен ден, чао, чао. Няма проблеми, чао. Трябва да Дойдох тук само заради Мъци. Той е жива легенда и най-големия ми кумир. Той е нещо като мотивацията в живота ми. Вижте, по принцип не може да доставяме без адрес. Надявам се да ме разберете. Не знам какво прави този господин в парка и не знам от колко време е тук. Не знам какво яде, но съдейки по погледа му, май за първи път вижда доставчик. Тук сам, като го гледам, може да си лови катерици в парка и да си ги яде. Но това е нелепо. Изпращаме доставчика и сядаме да обядваме, докато Кънчо ни разказва за развлеченията, които паркът му предлага. Понекога кара Мишо да обикаля тук при бабите и да ми краде вестниците от тях, за да мога да решавам кръстосовици. Краде вестници, човек. И той го прави. Да. Човек, кръстословици е такова. Всичко има пари. Истината е, че Мишо ми помага за много повече от осигуряването на храна. Прави ми компания, когато съм сам. Няма, човек, какво? А пък ако се наложи да отида някъде до туалетната, например, пази лагер. Тарзан, не знам, трябва да е на легалното нещо да прави. Ще се изненадате колко малко крадци се осмеляват да доближат гръблива птица. Живота ми тук изцяло зависи от него. Иначе въобще не знам как ще изкарам тия 5 месеца. Освен Мишеловът, Кънчо си има още един приятел, който днес ще дойде специално заради нас. Другарят му по чашка Милчо може да не води същия живот като него, но двамата откриват нещо общо в мистериозна течна горска магия, която сами си произвеждат.
С Кънчо се запознахме в парка преди години. През лятото, докато живее тук, идвам няколко пъти в седмицата да го видя. Добре, това не е... Хем да пинем нещо, хем да не слушам жена ми вкъщи как врек. Базика ми се, че той живее с Мишолов, а аз живея с кокошка. Ракия си правят, човек. Двамата си правим тук наша си ракия. То не е точно ракия. Той е много на вода, човек. Упсис. Вече тук става малко хладно и трябва да се сгреем с нещем. Значи отделата не винаги помагат и затова намерих безплатен начин да се сгревам. Без одеяло. Бера джанки от парка. Берат джанки, човек. Почита ви да не са такова. Нищо. И от това ще стане хубава ракия. Тя че е ферментирала долу на земята. Който накисва в спирт. Който Милчо ми носи. Аз не давам една стинка. Значи след 3 дни им добавям 1 към 1 вода и малко сода бикарбонат, за да може да убие вкуса на спирт. Още 3 дни и е готово. Почти 50 градуса. Дай да видим какво си направил. Тия джанки май са били зелени. Но ще пробваме. Това е от сората, бе. Тях е малко киселее. Даже са презрели. Добро. Добро е станало. На здраве, приятелю, на здраве. Безплатно и много вкусно. Сега леко внимателно. Това трябва да има и до утре. И... Как го направи, бе, човек? Браво, браво. Не мога да преценя точно какъв вид алкохол е, но няма варене. Няма алкохол. Няма варене, човек. Няма алкохол. Те са ферментирали как алкохол е. Няма дълга ферментация, но се заковавам. Абе, приятно е да се пинеш в парка. Ама не от парка. Може да пиеш някъде от другата, ама не от парка. Изчакваме още малко и Мишо се връща с вечерята. По принцип бихме се ужасили, но това не е първото умряло животно, което предстои да бъде изядено в Скрънзи. Какъв огромен катеричок. В това време на годината стават много големи. Мога да си го хапнем направо на 2 пъти. На 2 пъти. А че отдирам кожата, за да изпека месото, паля малък огън. Хем да се стопля, макар че е лято, тук през нощта си става хладно. Единственото нещо, за което съм дал пари, и то преди да опа палатката, са 20 стотинки за един кибрид. Дава пари за кибрид. Стига ми за целия сезон. Това е. Събирам си малко гарнитура от парка. Ефтино лева промах, човек. Защото то не може само месо, трябва и въглехидрати. За гарнитура Кънчо ни води на разходка. Търси всичко възможно, което може да сложи отстрани на чинията си. А когато дойда през май, обикновено намирам гъби. Ама много бързо ги опирам. И свършват. Ами не ми е нужно кой знае какво. Просто нещо да преглъждам. Защото с тия катерици... Нещо, което мога да преглъждам. С тия катерици няма стане. Ето и коприва. Това е май коприва. Да. Намирам листа най-често. Преверявам ги малко на огъня, защото все пак не се знае дали някой куче не ги е припикало. Пич, тия де... На тебе, че няма смисъл... Абе, стават малко шилови. Ама като безплатна гарнитура... Ти какво си, си е екстра. катерицата, всичко си на катерицата. Тия катерицата. Сготвена.
Ти не катърца, печенка ли катърца? В края на епизода е време за равносметка. Запознахме се в детайли с лятното приключение на Кънчо. Сега е време да ни разкаже и за живота си през зимата. Живея, значи, тук 5 месеца. И в апартамента ми в Надежда още 7. Значи, докато съм тук, го давам под наем. 600 лева на месец. В края на сезона съм направил 3000 мангизи. Значи, като го разделя на 7 месеца, докато пак стане лято и излезе навънка, получавам горе-долу по около 430 лева на месец. Стигат ми. Не имам нужда даже и да работя повече от това. Мишо живее с мене, но сам си намира храната навън. Аз успявам да се справям. Видите, така вече 10 години. Живота ми е спокойно. Може само да ми завиждат. Казваме чао на Кънчо и верния му Мишелов Мишо с уговорката, когато лятото свърши, да го посетим в апартамента му, за да видим какви спестовни практики върти там. В края на епизода искаме да апелираме за няколко неща. Не лагерувайте на места, непредвидени за тази цел, като обществени паркове. Не пийте спирт, не се хранете с катерици и определено не пускайте грабливата си птица да тероризира бабите в парка. Днес ви срещнахме с най-екстремната скрънца до момента. Въпреки всичките си лишения, обаче Кънчо е първият ни спестовник, който успява да живее напълно безплатно през почти половината от годината. А през останалото време, макар да е супер спестовен, не му се налага да изкарва никакви допълнителни пари и съответно да работи. Отново дайте един палец нагоре. Ако епизодът ви е харесал, абонирайте се за канала,